Шофьорите одобряват бус ленците, но в крайна сметка те не ги ползват. Затова повечето коли от обществения транспорт се движат в средната лента и влизат в предназначената само в районите на спирките. Бус лентите е добре очертани, обаче не можем да вървим по тях, не можем да караме, защото са пълни с таксиметрови автомобили, товарни автомобили и всякакви други. Пък и не мога да разбера защо полицията не вземе мерки за това, както и общината. Бус лентите са направени за градския транспорт по-бързо да преминава по улиците. Там не трябва да има спрели автомобили, няма значение ще зареждат ли, паркирани ли са. Има постоянно такива спрели. Другото са неравностите по пътя на бус лентата, която създава неудобство както на нас като водачи, така и на пътници, защото дали тролей, дали ще автобус, той се тресе постоянно, защото неравностите предизвикват това на превозното средство. Бус лентите са навсякъде заети. Значи пред пазара, от едната страна, от другата страна, уж има бус лента, на практика ние не ползваме бус лента. За да ви демонстрираме как точно се минава през бус лента, се качихме в един тролей и нагледно видяхме за какво става дума. Просто не може да се кара с нормална скорост, поради многото неравности. Ви сами усещате какво е сътресението вътре в тролея. И естествено има някой паркирал. На хората не им пука. И дори да има паяк, като го видят паяка, който може да се премести, колата е премества, след 5 часа пак е също. Тук даже на самата спирка, и ако дадеш много близко, тези табели, те са обърнати наобратно към пътя. В крайна сметка, практически бус лентите се ползват. Другия въпрос от кого? Това, което екипът ни установи, е, че в предназначените за автобуси и тролей пътища поемат много превозни средства, само не и тези, които трябва.